Добър ден! Добър ден! Аз тук... Доктор Гъс търся. Кой? Доктор Гъс! Няма тук така. Слага ботокс. Не. Как така не? Салон за кръста ли е тук? Да. Ами аз имам среща с доктор Гъс да ми сложи ботокс. Как ботокс в салон за кръста? Ами в салоните за кръста се слага ботокс. Вие не знаете ли? Това е иновативност. Това е нова стратегия. Ние тук не предлагаме ботокс. Как да не предлагате ботокс? Какъв сте такъв салон за кръста? Ами не предлагаме. Вие кой доктор сте? Аз не съм доктор. А каква сте? Фризьорка съм. Фризьор? Да. Как така фризьор в салон? Трябва доктор да сте. Не. Некой медицински университет, това няма ли? Не. Аз съм се разбрала, аз търся доктор Гъс да ми сложи ботокс тука и тука. За 100 лева сме се разбрали. Предлагаме. Няма как. Много сте застреляни вие. Много, направо ужас. Айде, затваряте го това, щом не слагате ботокс, не знам. Какво правите тук? Фризьорка.